Здравейте, приятели! Добрый день, дошли на канал «Вкусную Вали», я сам Валя, и днес предлагам да приготовим эту такъв топъл сандвич. Много бърза, много лесна рецепта. Този топъл сандвич си приготвя много лесно и може да го хапнете по всяко време на деня, както на закуска, така и по обяд, на вечеря. А за рецептата ще ми трябват следните продукти. Тостиран хляб. Днес използвам бял тостерен хляб, разрязвам филийката на две. Освен това ще ни трябва парченци кашкавал или сирени, или ето такава филийка от тези топени сиренца за тостове. Аз съм я разрязала също на две и съм щупила две яйца в купичката. Ето ги готови, усмихват ми са вече на среща. И освен това ще ми трябва запълнежа на този сандвич или доматче, ето как. Показвам ви филийчици домат. Домата съм го обелила, за да е по-нежен сандвича. Освен филийка домат, може също да използвате и 2 чайни лъжички люциница или кетчуп или друг сос по ваш вкус. Аз ще ви покажа днес и двата варианта. И също ще ми трябва краве масло, защото всички сандвичи, знаете, са най-вкусни с краве масло. И така. Разбивам двете яйца в купата, хубавичко разбивам. На котлона вече се нагрява тиган, в който съм пуснала парченци краве масло. Разтапям маслото. Маслото трябва хубаво да умазни дъното на тигана, да си нагрее. И тогава вече наливам в тигана разбитите яйца. Сега слагам двете половинки от тостерния хляб върху яйцата. Първо от едната страна, след това обръщам от другата страна. И сега чакам нашия омлет или нашата палачинка да хване лека коричка в тигана, за да може да се раздвижи и да можем да обърнем палачинката. Аз я обръщам във въздуха, но ще ви покажа и другия вариант. И след като съм обърнала, сега крайчетата на тъй наречения омлет лекичко сгъвам да си получи по-квадратна форма. Слагам от едната страна филийка домат, а от другата страна двете парченца нашия кашкавал или сиренци. Кой каквото има, такова ще сложи. Сега още мъничко запържвам в тигана и пригъвам на две нашия сандвич. Сега добавям още малко масълце в тигана. Зачервявам сандвича от едната и от другата страна. Първият сандвич е готов, прехвърлям го в чинийка. И продължавам с втория. Отново слагам в тигана разбитите яйца и отново две парченца хляб, т.е. филийката, която съм разрязала на две. Обръщам върху яйцата веднъж филийката, чакам да хване коричка и сега ще я обърнем. Този път не е във въздуха, ще ви покажа с ето така, с моята шпатулка дървена. Внимателно хващам и обръщам нашия сандвич. Отново пригъвам крайчетата на омлета и сега отново от едната страна слагам парченца топено сирене, а от другата страна вместо парченци домат, този път ще сложа 2 чайни лъжички подготвената люциничка. Отново затварям като книжка сандвича и отново добавям едно малко парченце краве масло, за да може хубаво да си зачерви моя сандвич на тигана. Първо го пържа от едната страна, после готовият почти сандвич обръщам и хубаво го зачервявам да стане хубав златист и от другата страна. Ето така. Остана само да сервирам готовия сандвич. Изглежда много красив, също така и уха е много апетитно и е много-много нежен. Сега ще го разрежем да видите и отвътре как се е стопило вътре сиренцето. Между другото, сега разрязвайки, искам да добавя, че вие може да сложите вътре в този сандвич по ваш вкус и други добавки. Може да сложите и парченце шунка или луканка. Може да добавите някой подправка. Изобщо фантазирайки на воля, може да създадете своя собствен сандвич. А за тези от вас, приятели, които са харесали моя сандвич, аз както винаги знаете, долу в описанието под това видео ще оставя всички необходими продукти и точните им количества, за да може да направите тази вкусотийка вкъщи. И както винаги, приятели, аз ви каня отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и старите ми видеа, има над 700 рецепти на канала Вкусно Вали. Оставяйте вашите коментари, лайкови, предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас.